Тази вечер в предаването нови тенденции в кулинарното изкуство. Това ми прилича повече на екебана, отколкото на ястие за ядене. Аз ти казвам, утре няма долу на работа. Ще поудея ми, че на икебана, а не на ястие за ядене. Почна ти к***ките някакви косури. Нали трябва да има красота, бе, човек? Икебана. Една кухня, в която двама готвачи са много. Вчера имах проблем с стомаха след това. Проблем с стомаха, половината ни клиенти измрекам, между другото. Казвате, че скарате кочина ти. Аз не съм тапанар. Не ми си играят този цирк, често. Той не му си играе цирк. Днес ще има обидени и засегнати. Не искам утре да гледам по телевизията как ти си казал, че ме мързи, че съм некой мърлю едва ли не, че нищо не става от мене. Казах ти, това не го искам. Сблъсък на характери и концепции. Тази вечер в предаването. Утре не мога да си намеря работа заради шива. Ще дойш, не може да си намериш работа друг път. Кошмарите започват след малко. Днес ще ви запознаем с една софийска легенда и един мъж, който се опитва неуспешно за сега да стане част от нея. Кирил Димитров се казвам. Наемател съм на Боянско ханче и управител. Някъде от февруари месец. Това ни е емблемата на ханчето. И най-вероятно от 62-а, от когато е направено. И от тогава, чак до наши дни, един призрак броди тук. Призракът на социализма. Има едно работническо дело от 73-та година. Работих в Боянско ханче като сервитьор преди 15 на години. Заведението беше уникално за времето си. Този елен е подарък от Тодор Живков. Само дано останалата част от него да не е във фризера. Направих последствие един ремонт, направих детски кът. Боядисвахме, лакирахме, освежихме. Не обърнах чак такова голямо внимание на кухнята, колкото в салона. Не се притеснявай, ние ще обърнем. Това е кухнята, за нея нищо няма да казвам. И ние предпочитаме да замълчим. В кухнята положението беше отчаиващо. Тя е на мозайка. Мозайката на времето е била лукс, сега вече е проблем. Лоша за поддръжка. Тя няма как да се оправи. Чистихме, лъскахме, пароструйки, водостройки не може. Мисля да сложа плочки, но това ще стане след известно време. Времето на тази кухня май отдавна е изтекло. Не казвам, че е маловажна част от едно заведение кухнята, но все пак човек като влезе вижда салона. Когато аз влязах в ханчето, направих меню, което стартирахме с него. Впоследствие дойде главният ни готвач. Вили Иванов Ризов. Шеф Ризов. Собственика, да се познаваме много давно, деца сме познаваме. Той си дойде с меню. Най-хубавото адниско. Постарах се да има всичко. Битова кухня, европейска, разнообразна. Не е голямо менюто, не е и малко. Трудно е. Зоре, мармалата е тук. С този речник, тук е лудница. По принцип, като е лудница, като ние не мога да смогваме, той седи и чете маркет и ръководи. Иначе за какво съм тук? Да ви гледам колко сте красиви само. Да, ти си най-красиви шеф. Може и да те изеде, да те глътне, да ти вика и пак да ти е приятел. Има подход. А Жоро къде се скри? Той казва, че не е фотогеничен. И си по-красив, и си по-умен. Приятели сме си. Няма напрежение. Не бих променил нищо. Промяна обаче е наложителна. Работата в Боянско ханче не върви. Не е вред това, че няма клиенти. Обемът на работа е слаб. Клиенти имаме събота и неделя най-много. В началото имали сме дни с нулеви обороти. Впоследствие започнаха да идват клиенти. Димушка, можно к нам? Клиентите са ни предимно чужденци, леко дръпнати са. Опан Gangnam Style! Pork, chicken каварма. One chicken, one pork. Средовно си работа. Това или го можеш, или не го можеш. And you want one Bulgarian typical salad? Yes, and you want one for every mix salad. This tomato, cucumber, Bulgarian typical кьополо. В случая Диди не знае език. Как приготовлено? Что там есть внутри? Зеленчуци. Това си е най-минус, защото когато говори, има връзка с клиента, накрая се съвсем различно. 6 пъти казах, научи английски, не може. Искаш ли да видиш как ще излъчат по телевизията, как сервитьор бие шеф? Много е по-лесно да вземеш едно ново заведение, да го направиш от нулата, но когато едно заведение е умърсено от всякъде, от към име, от към кухня, от към всичко,
много трудно се дига на крака. Изглежда предишните собственици доста са се постарали. Последните една-две години са го съсипани малко. Не може да дойдат клиенти, нали това са ми казвали клиенти, казват ми седнахме, те тичаха от среща да вземат салат. Яли са развалени, посинели меса и такива последните една-две години. Слушам клиенти, които като споменеш Боянско ханче, свързват го с мизерия, с некачествена храна. Хората минават, даже не искат да погледнат за ханче. Казват, нали, това е легенда, защо не работи? И аз им казвам, то работи. Да, ма ние не знаем. Не знам, трябва време. Ако Боянско ханче продължава така да работи, то в един даден момент ще затвори и Боянско ханче ще приключи. Това е причината, поради която изобадих. Вашето обаждане е прието. Шеф Манчев идва. Аз му се възхищавам, че е строг, че е стриктен, че маняк е. Да смятам за себе си, че аз съм маняк на тази тема. Според мен трябва хората да разберат, че в Боянско ханче има промяна. Ако има, ще разберат. Ако няма, също. С полъха на галещ южен вятър идва новият ми ден. В София съм тук, всеки ден отварят нови ресторанти. Никнат като гъби. Едни отварят, други вече ги няма. Прага, Будапеща, Крим, Ерма. Все градски легенди, които изчезнаха. Градските легенди изчезват, но край градските изглежда са по-устойчиви. Но ме потърсиха от един ресторант, оцелял от 62 година до днес, Боянско ханче. Оцелял, но дали за добро? Страшна шарания тук, като влизаме. Боянско ханче, детско парти, детски кът, отгоре някакви вина висят. Тази емблематична кръчма, която беше от това време, тук в момента е един невероятен цирк. Градска легенда или соцархайка, влизам да проверя сега. Работническо дело. София, неделя, 20 декември 1973 година. Гардероб Боянско ханче. Тук на времето имаше една категориярка, си спомням, която седеше и те посреща и казваше добър ден. Беше невероятно емблематична кръчма за това време. Сега времето е друго. Или поне ние така си мислим. Добър ден! Добър ден. Приятно да ви видя. Манчев. Димитров, Кирил. Да. Боянско ханче, това е много отговорно. Да, така е. Браво! Кога за? Януари месец. Абе отвънка малко шарания си е направила. Чух аз, било цирк. Защо да е цирк? По някакъв начин трябва да се разбере. Направих детски център. Така, защо? Това е идеята. Тази кръчма беше известна съвсем различни неща. Тук партията се хранеше. Дай да ми покажеш. Да си припомня старите времена. Тук наистина беше много хубаво. Здравейте, вие сте? Готвача. Приятно ми. Главният готвач. Да. Манчев. Добре. Вие? Даниел, казвам. Даниел. Колко места имате? 128 са вътре 128 места, и навън около 80. Кабината, работи. чеверме, Да. страхотен елен. Това лен не мога да го пипам. Защо? Това е подарък от Байтош. Браво. На ханчето. Ми напиши го. Да. Табела ме служи. Бен Марито уникално. Ползвате ли го? Не. Верно. Да. Това са екстри. Къде ще ме настаните? Отвън? Има отвънка барбекю. Работи ли? Естествено. Палите ли го? Повядайте, да. А човек, ти имаш уникални неща тук. Това е Това е потънало от останало. пайжили. Погледни. Това аз не би го оставил така. Единствено това лято не оправих какво е? градината. Не работи каручката. Защо не оправиш? Първо направих къта, след това... Грешна инвестиция. Добре. Ау, това твое. Бъчва ли е това? Това е бъчвата и в нея ще ви настаним В вас. нея ще ме настаните. Маса за Повядайте. вас. В бъчвата. Да. До сега съм дегустирал в море, на кораб, на лодка. Сега е време в бъчва. Сядат ли тук често? И това е най-използваната маса. Интересно. Повядайте. Добре, мерси. Какво ще ми препоръчате? Ами агнешкото по-гергьовски. Днес ли сте го пекли? Да. Салати, това ли са шопска, овчарска? Салата стил. Една такава салата ще взема, една салата стил. Дай една водичка и аз ще избера още някой. Две салати ще поръчам, искам да видя двете салати. Салата стил. Правете, мили хора. Вложете всичко от вас. Това ли е друго? Другото след малко. Той нали 2 салати искаше да си поръча? Ами дайте и една редена тогава. Очаквам да видя едно старо меню, което е с емблематичните ястия за онова време. А всъщност какво намирам? Намирам салата с рибатон, салата с коза сирене модерно, салата с сушен домат, нещо, което преди 35-40 години това не се е яло. Едно време и нас не ни имало. Нещо такова. Менюто трябва да носи този дух на стар
ресторант, който е с страхотна история от преди 40 години. Не иска ли хляб с салатките? Пърленка, питка от едно време. Имаме пърленка от едно време. Това е сметка каква е. Не, бе, страни вече. Ужасно. Кажи му, че имаме пърленка от едно Добре. време. Ще му каже, ама не изтиска. Повярвайте ми, ако имам аз този ресторант, може би щях да съм най-гордият човек, че имам това емблематично място. Ето салатите ми идват, много сте бързи, браво. Те са на заготовка. Патоджана не го ли белите? Аз имам киселини, като имам небелен патоджан. Защо трябва да е обелен? Аз така знам кой има киселини, кой няма. Патоджана гучи много. Това е ефекта на патлажана. Патоджан е супер горчив, отдавна изпържен, небелен, гаден. Ако иска да му занесем обелен патладжан. Тук някакво да го пробвам, ще пробвам това сирене. Супер солено. Толкова солено сирене да не съм ял. Едното горчиво, другото солено. Това го дадеш на чужденец, чужденец ще го изплюе, както аз го изплюх. Пуп. Той не го харесва, други 10 човека го харесват. Ти ще го пробваш. Не, Що? не ям сирен, Верно не ли? ям кашкавал. Патоджан беше ли? В принцип зеленчуци, да. Пробвай. Определено няма вкус. Гучи ли ти? Да. Както се казва, при нас е така. Вие добре, че го нарезахте. Не го дадахте цяло. Що ме да е сирене, сега извика и собственика да си вземе на Велицино, ще да му дам и на него този си хап. Господин Димитров, ако обичате, заповядайте в беседката. Нещо ще дегустираме. О, да. Пробвай първо това. Не се хеде сол. Това сирене може да бъде толкова солено. Това е убийствено солено. Сега пробвай патоджан. Супер горчиво. Не, мен ми е малко твърдо. Иначе не ми е горчи. Патоджана гучи супер, не е маринован както трябва и не е обелен. Изобщо има неща, които трябва... Къде пише, че трябва да се изготви обелен? Това е твое усещане. Тази салата по принцип прилича едната на другата салата. В едното има патоджан и в това има патоджан. В едното има сирене и в другото има сирене. Вземи ги двете салати и ги дай на готвача да ги пробва и после пак ще си го говорим. Сирането е солено, патладжана се приготвил обелен. Ми такова ни е сирането. Защо не било безсолено? Патладжана рецептата е такава и се прави по този начин. За сирането съм съгласен, приемам забележката. Да. Благодаря. Сега, ако не ни хареса агнешкото, А това ли е поръча? сега ще кажеш Диди. Какво да си избереме сега? Само един момент. Скариди сагамаки. Това е саганаки, това не е сагамаки. Да не поръчва рибешко само. Да е една боянска мозайка Време. и една хайдушка шатра. Добро попадение. Добра ли попадението? Да. 3 броя агнешки шишчета, поднеси с печени зеленчуци в домашно хлебче и сос барбекю. Ама и двете заедно ще ми ги носиш. Да. Хайдушка, шатра и боянска мозайка. С обелен патладжан, Дили. Аз знам какъв е проблема на салатите. Че беха без ракия. Определено. Човек като е пиян, по-леко понася някои неща. Какво е това? Това са негови произведения на изкуството. Хайдушка, шатра, която вече пада. И двете са като нещо в хляб. В едното е запечено с кашкавал, това е мозайката. Това е за боянската мозайка, която съдържа гъби, шкембе, телешки език, домат и кашкавал. А това са агнешките шишчета, които са с печена чушка и зеленчуци. Пищите от бомфиле. Това ми прилича повече на екебана, отколкото на ястие за ядене. Ай, това не трябваше да го казваш. Шеф Ризов Майтечо. Аз така утре няма да на работа. Ще поудея ми, че на икебана, а не на ястие за ядене. Почна ти к***ките някакви косури, Нали трябва да има красота, да, човек? икебана. Сега ще ви отделя това, което не се яде. Просто искам да видите за какво става въпрос. В основно ястие не се слага студен домат, нито краставица. Абсолютно забранено и изобщо не се прави. Декорацията е кибана, в този случай, е нещо, което не се яде. Това е абсолютно излишно. Хората се радват, чужденците се радват. Първо снимат и после ядат. Ти идваш заради това, не заради това. Заради вкуса на едно ястие. И сега ще го пробвам. Топло е, не е невкусно, вкусно е. За мен е важно, че каза, че е вкусно. То път са обелили патоджана. Преден път не го обелиха, но сега изведнъж го обелих. Що така? Да нямаме излишни разговори. Хубав ли е този хляб? Ядат ли го? Хляб. Нищо особено. Махам го. И какво остана? Останаха печените зеленчуци. И ето това. И шишчетата ще са жилави. Не би трябвало. Ще видиш. Агнешкото също не е лошо. Има вкус. Мен ми харесва. Радвам се. Но всичко останало е за кофата. Колко пъти си го връщала това? Почти винаги. Аз ще му го кажа на собственика, добре? Господин Димитров, заповядайте отново в беседката. Какво ти каза? Вкусно е, но студена гарнитура и салати не се сервират с основно ястие. Къде го пише, че не се сервира? Манчев ще ти обясни къде го пише. Как си? Добре съм. Това е вкусно. И това е вкусно. Но виж това, което не се яде. Това не ти прави ястието нито добро. Това е украсата. Това не може да бъде украс. Основно ястие се декорира само с нещо,
което има в самото ястие. Аз ще дойда пак заради ето това нещо, но заради това няма да дойда. Другото, което е хляба, е абсолютно невкусен. Това го взехме за ефект. Не ти носи добър ефект. Нещо за деца, какво ще ми препоръчаш? Ябълков пай има хубав. Добре, дай да го пробваме. Жоре, дай сега твоя специалитет. Иска ябълко пай. Той е вярно. Значи за някои неща е прав. За хляба е прав, нали? Той това казва. Единствено хляба и марулите, доматите. Той за декорацията така. Точно това е, че няма смисъл от тази декорация. Всеко ястие тук от чужденец се снима. Преди да Така е новата тенденция. Не е ли така, бе, Жоро? Кажи нещо, стига си мълчал. Стил битово гурме. Сега ще кажа за зеленото, че пак не се яде. Но това вече се яде. Десертите се поднасят с мента. Този път няма нещо да не се яде. И нали значи това е мента? Ако ти каже тази украса, пак има тук украса, му кажи това е мента, тя се яде. Я да видим. Това изглежда много добре. Това е. Шеф Коритаров го е правил, така че забележки нямаме. Може да намеря някакъв кусур, откъде го знам. Повярвай ми, отдавна не съм ял такъв хубав ябълков пай. Поздрави готвача за този невероятен десерт. Това е най-хубавото нещо, което ябълко сега. Пай е страхотен. По-хубав казва, че от този не е. Верно ли? Да. Чули бе, Ридов, а? Ела бе. Колко в пай не е ял до сега? Вика ли ме? Не те вика. За не ме викне. Сега направо ще дойде при вас. Къде са майсторите на кебана? Тук ли е? Ето го. Колко време ти отнема за направенето на тая кебана, която не е? Колко време ти отнема? Коя от двете точно? Да и на двете. 20 на минути некъде. Има моменти някой път от вечерта се накъдра, аз и на другия ден ми е по-лесно да ги къдра. Ако имаш 25-30 човека, какво правим? Хората ходят в едно заведение, първо заради храната и чак заради всички други останали екстра. Този детски кът, не знам колко пари си дал, но аз като гледам, примерно, уредите ти, бих купил на готвача 30 тигана, 40 канчета, бих купил прекрасни печки, хубави скари, защото това го погледни какво е, а не да направя детски кът. Защото ти си бил сервитьор, нали така? Ти винаги мислиш отвън какво е. А в кухнята какво е? Да се оправя. И наистина първо се инвестира в кухня, това за което аз ще дойда в ресторант. Утре ще ме пуснеш ли да правим с тебе зеленчуци? Зависи от подхода ти, но... Срещата между шеф Манчев и нашия шеф Ризов утре ще бъде рискова. В това не се съмняваме. Най-интересното предстои. Шеф Манчев срещу шеф Ризов. Фолиото си криете мръсотията ли? Поне сме се постарали. Да скриете мизерия? Да. Да, скара. Тя е по-гадна от мен. Вчера имах проблем с стомаха след. Проблем с стомака, половината ни клиенти измрекна между другото. Казвам ти, че скарата е кочина. И какво ми е това? Аз не съм тапанар. Не ми си играят този цирк, често. Той не му си играе цирк. Не искам утре да гледам по телевизията как ти си казал, че ме мързи, че съм некой мърло едва ли не, че нищо не става от мене. Казах ти, това не го искам. Кошмари в кухнята продължава. Утре не мога да си намеря работа заради шива. Не можеш да си намериш работа друг път. Веднага след рекламите. Боянско ханче. Една легенда от 1962 година, в която шеф Манчев срещна Елена на Тодор Живков и откри дребното изкуство на икебаната. От вчера съм в Боянско ханче. Погледнете какво място, какво разсъщителство. Това е място строено за ресторант. Дори спирката тук се казва Боянско ханче. Тук са се хранили елита на България, бухеми, изобщо хора, които са обичали тази храна. Вчера видях кухнята, въобще не ми хареса. А днеска трябва да влезна пак, да видя какви са им проблемите. Големи са. Може да бъдеш сигурен. Те не ми се влиза. Офис влизането на външни лица е абсолютно забранено. Добър ден, пак. Какво правите? Шоколадово суфле. Защо така го правите? В смисъл? Наводна баня? Шоколадът отделно се разтопява. Защо отделно? Защото рецептата е така. Това е оригиналната френска рецепта. На мене са ми дали оригинална италианска. Рецептата идва от Франция. Суфле има на 100 рецепти. Има една единствена. Тук клиентите са ни доволни. Фолиото си криете мръсотията ли? Поне сме се постарали. Да скриете мизерията? Да, скара. Тя е по-гадна от мен. Вчера имах проблем с стомаха. Проблем с стомака, половината ни клиенти измрекна между другото. Казвам ти, че скарата е кочина. Ти какво ми е? Аз не съм тапанар. Гледай си скарата. Твърдат това, Като си гледаш скарата, погледни ги са. Ти ми говориш глупости. Суфлето го правя от Италия, скарата ти е ш**на, за нищо не става. Има ли нови хора? Да, 4 девочки. Рускини? От всякъде рускини. Красный перец. Красный перец запеченный. Те само чужденци ли идват на обяд? Ами през седмицата предимно чужденци. Это красный перец или что это? Что это такое? Как выглядит? Вот это как выглядит? На английском меню есть у вас? Да, ето долу е написано. А вот здесь?
А здесь не написано. Тяжелый случай. Разбират се. Мислиш ли? А что такое хайдушка, шатрата? Что такое? Как приготовлено? Что там есть внутри? Зеленчуци, свинско месо в домашен хляб. Что-то Зеленое что-то. С руснаците е лесно. Да му мислят китайците. Хлеб какой-нибудь, как это? Как пицца без мяса. Вот что-то такое. Не. Хлеб печеный здесь есть? Да, окей. Чужденците са най-хубавите клиенти. Да. Боб с свински ребра един път ли да бъде? Да, един раз. Чушки бюрек един път, чопска салата един път, бабина салата един път, катък един път, боб с ребра един път, скалопини един път. Една пивка. Браво, Дитке. Дано няма изгубени в превода манджи. Витки, носите салата. Пътладжан се забави, че той ще изключи на скара. Колко човека? Чакай малко. Не, те са 4 човека, 3 са поръчали салата. О, большое. Сега ще ти направят забележка, че на единия, когато е поръча салата, не са донесли салата. Нечестно. И още 3, ако ти влезат и тук ще стане батак. Железни сме. Добре. Девушка. Ребрата питали ги как ги иска? Препечени, сурови, средно изпечени? Леко лангле. Те станаха леко препечени. Това е боб с ребърца. Что-то тебе такое. Давайте есть, все есть. Ой, какой-то он горелый, подгорелый. Защото държиш много голямо меню. И всичко това минава през микровълновата. А это все сгорело. Вот коллега отказалась это кушать. И сейчас, а вот это мой салат, он соленоватый. Вчера сиренето, обесили ли? Не. Малко е соленичко. Пришлось воду заказать. А это не соленый. Помидори български вкусни. Може и турски да са помидорите. И зачем вот это вот везде класть? Для украшения. Ожидания были большие. Ты пока ждешь каварму, я все-таки постараюсь рискнуть. Девушка, можно к нам? Бедная бегает, за все 100 человек. Извините, пожалуйста, нашей девушке не можете сказать, каварма у нас никак не придет, каварма. Витке, каварма имат рускините. Какво стана? Не са ми казвали за каварма. Те са ги пропуснали най-вероятно да го поръчат. Туди ги питай дали я искат или не искат. Питай ги. Дано проговорят на български. Каварма? Не сте ми поръчали, значи казахте не искам. Поръчали. Каварма първо. Ну все, давайте да я правим ли кавармата сега или не? Нет, что вы. Защо не са доволни руснаците? Защото явно с сервитюрката не са се разбрали за кавармата. Искаш ли да ти кажа защо? За това меню трябва да имаш армия от готвачи. Защо? Как що? Не е сложно меню. Как да не е сложно? Не е сложно. Влизат ти 15 човека, тези неща, които пилешки капки, панирани кашкалчи, ти имаш 4 котона и 2 скари. След това пилешки сърца в масло, пилешки воденички, пилешки дробчета в масло. Това всичко пилешки дробчета по-селски, телешки език в масло, телешки език пане. От тези неща трябва да имаш 2 неща. Максимум 3. Това е клиента и като каже... Няма. Казваш, ето това е. Моя готвач е Нямаме най-добрият. проблем с менюто. Нямаме Как да проблем. нямаш проблем с менюто, човек? Сядат 6-7 Ще вкарам маси. 30 човека и ще ги побъркат, той ще ти хвърли шапката и ще си тръгне. Това меню, повярвай ми, е абсолютно огромно за екипа, който ти имаш. С 2 сервитьора и 2 готвача. Ресторант трябва да има облик. Той трябва да има лице. Български ресторант, да. Еми не е. Според това, което ти продаваш, за мен не е български ресторант. Български ресторант трябва да ти е 2 страници и да ги смажеш. И да кажеш, тук съм най-добрия, в това и ви го правя. Ама като влезат в Боянско ханче, като видят меню с 2 страници, ще кажат, тия са от Левуново. И аз значи с моето меню с 40 неща съм от Не Левуново. го знам вашето меню какво е. Аз съм от Левуново. Има 7 готвачи, имам 42 неща. И съм от Левуново. Добре, като дойде някой, като каже, що нямате ризото. Нямам. Аз имам ризото. Как може да нямате нямам. вашия ресторант Ама аз ризото? имам сервитьор, ще кажа, има невероятен джулан. Като дойдат при тебе, ти си боянско ханче. Имам най-хубавото шкембе в София. Най-хубавото. Имам най-хубавите агнешки дреболи, които никъде няма да ги ядеш. Ако не дадат И такива... няма да ядат. Имат си хора за става моят ресторант и за твоя. Става и с А ти искаш да ги хванеш всичките. Аз не предлагам примерно дреболи, бе. Ти мислиш, че при мен хората, които идват при мен, българите не обичат дреболи. Добре, какво е повечето в нашото меню? Всичко. Кое? Ти трябва да имаш акцент, а не шир потреба. Защото цялото ти меню е шир потреба, не е акцент. Клиентът може да иска утре да джанти да му сервираш. Ще му ги сервираш ли? И няма да му ги сервираш. Не е точно така. Ти трябва да се промениш доста сериозно мисленето, да знаеш. Доста сериозно. В случая не съм съгласен да работя с 5. Да работи си така и никой не да имаш работа. Директно ти го казвам. Това са ти месата. Ето ти шишче едно. Пилешка пържола не се знае от кога е. Значи, искате да ми кажете, че има ресторант в София, който работи без фризер. Нямам фризер. Нямам.
Единствено един фризер за сладоледа. Не мога да се съглася с това нещо. Това е защото менюто е обемисто и го изисква. А е обемисто, защото... Защото клиентите искали това, искали онова, искали това, искали това. Добре, Жоро, не съм ли прав? Освен това голямо меню, работата е на сервитьора. На него мисленето трябва да му се промени. Имали сме сервитьори, които идват, 15 порции тиквички злато, ти знаеш, че последния ще си ги яде утре. Хората започнаха да търсят добавената стойност и качеството. И всеки ресторант, който дава някакво качество и то добро, той печели. Който дава, това е варианта, който ти работиш и си свикнал с този вариант да угаждаш на клиентите с меню и да напишеш това, хората не са глупави вече, те знаят за какво става въпрос. Знаят и искат. Аз от тези специалните гозби. Една пилешка кавърма. Глези тия. Тук сме такова заведение, че няма смисъл, има редовни клиенти, но има и поток на клиенти, които идват и не се връщат, в смисъл чужденци много. Такива клиенти имаме много и той гледа да има всичко. Аз казах ли си шашлика? Значи аз съм на това. От една страна го разбирам, от друга страна съм съгласен с тебе. Според мен някъде истината е по средата, да знаеш. Аз, примерно, като собственик, това не би го сложил, знаеш защо? Защото това всичко струва пари и аз трябва да дам пари за това нещо. Добре, не е ли красиво? За него е красиво, но за мен първо е разход, второ това не носи... Клиента се радва, като дойде тая красива чиния на масата. Те се снимат с него. Това, което той ще сготви в момента, ето това води клиента. Така е. Презентацията е важна, но това не ти носи. Това е страшно много за основно ястие. Шашлика как ще се дадеш правилно? Шашлика, давам го, ето така го давам. Сервитьора го изнизва. Това лимона, тя го изнизва и му го дава. С пресна гарнитура картофи. Кавърмата с това украсваш. Кавърмата даваш в гюведже и всичко приключва. По този начин улесняваш и готвача и всичко си идва на мястото. Даде ми идея, която аз не съм се сетил. Хареска ли? Сега ти говоря. Манчев е прав. Съгласи се. Добре. Ще стигнем до някакъв консенсус. Аз така мисля. Шашлика вече ще го даваме така. Благодаря. Това ми изглежда интересно. Моят шашлик е жив. Да, бе. Ето, Стига, бе. милиш, тече кръв. Имаше една дама клиентка, която шашлика го обичаше по-препечен. Ние го сервирахме леко алангле. Да видим дали Манчев ще успее да реши проблема. Добър ден. Вкусно ли е? Беше ли сте го пробвали? Не съвсем, аз малко така съм. Какво? Защото малко тече кръв от тук. Вие го обичате розово? Не. Въпрос на вкус. Да, Искате ли да го изпечем? Нека да пробвам едничко и ще Добре, пробвай. преценя. Така с картофките харесва ли? Като аранжировка, да. Кавърмата? Не ми харесва. Защо? Месото ми е много жилаво. Жил. Да, а хлебчето според мен е стари. Вие така ли го обичате? Аз го обичам така. Да, аз не го обичам сурово. Ама сервитьора пита ли ви дали го искате по-препечено? Не. Мадам, хората го искат малко по-препечено. Това е нейна грешка, не е грешка на готвача. Защото ако му беше казал, че иска по-препечено, ще бъде по-препечено. Нали така? Питай ги, как го обичате по-препечено. Това е твоя грешка. Нали? Това е важно. Да се надяваме, че като има грешка, има и прошка. Имам чувство, че някой го е тупнал да ми го допече, но така, че от едната страна ми го е изгорил. Абе, моля. Той е изгоряло от едната страна, а по средата пак тече кръв. Гледа ли си кухнята, човек? Всеки ден. Първо, хигиената ти е доста занижена, защото готвачите по принцип не мият. Скарата се мие вечер. Подът Значи за пода съм съгласен. Пода е захабен. Пода не е само захабен, той отдавна не е и мит, сода каустик се слага. Тук трябва да хвърлиш един зил с сода каустик, за да излезе всичките мърсоти. Ще сложа плочки. В момента не сме стигнали до това. И за това сте стигнали до тук. Много приятели имам, собственици на ресторанти, сервитьори са били. И винаги са инвестирали отвънка и гледат отвън какво правят. В кухнята никога. Кухнята им е все тая. Значи аз мисля, че тази кухня е много удобна за работа като Тя е цяло. удобна, но първо е супер мръсна, отвратителна. Второ, отдавна не е чистена. Ако е чистена, е чистена отгоре. Ето виж, това не е от днес, това е от вчера. Да, това не е от днес. Когато се приключва кухнята, всичко се пребира в хладилниците, пластикира се, всички потове се минават, изчиства се. На другия ден, когато другият готвач дойде, той му е чисто, приятно и готино. Но това има от собственика или от главния готвач. Трябва да влезнат 20 човека да я изринат. Първото трябваше да смениш тези скари, те се поддържат. Котлоните по същия начин, пода е мръсен. Това, ако мой персонал така ми остави кухнята, на другия ден ще си с 500 лева надолу. Казвам ти, така аз кухня няма да приема. Това значи, че ти не си го контролирал, той го е домързяло, че не си е професионално свършил работата, че не си е погледнал всичко и така. И когато ти не му дадеш ясна цел какво трябва да прави, и той почва да си прави каквото иска. Той не е виновен. Ти си виновен. Той не е виновен.
Съгласен съм, че може и аз да имам вина, взимам си забележка. Да си оправим на кочина. Искам от утре да не е така, но ти си даваш пари, защото ти си хваеш от джоба човек, той утре си тръгва, штрака си пръста и го няма. Въпросът е дали Вили ще издържи до утре или ще си тръгне веднага. Не ми си игра в този цирк, честно. Той не му си игра цирк. Вили може да ми се сърди до други ден и не може да ме убеди в нищо. Като му виждам работата, това е неговата работа, това е неговото мислене. И твоето, и неговото. Така е. Ако ми кажеш, че това е обгоряване и е старо... Съгласен съм така. Добре, аз това искам да му покажа. Всичко си беше наред, докато ни им казаха, че е малко мръсна скара. Не малко. Много. Няма да се сърдиш. Не се сърда, не мисля участва в този цирк, как казах. Не ми си играе това са. Не смятам, че вътре е за чистене, вътре е за ремонт основен. Не само за ремонт, той е за поддръжка. Съгласи се с мен, ела ти покажа. Това е нашата работа, бе, човек. Разбирам, ти си вършиш работата перфектно. Аз искам да те убеда. Аз също искам да те убеда, че тук е за основен ремонт, тук не е за почистване. Окей, тази скара вчера, ако беше така, не ще кажа нищо. Ако ти беше изчистил това вчера и го беше изчистил и там мазнотия от една седмица, ще ти кажа, браво, Вили, всичко ти е точно. Да, за основен ремонт, но си се погрижил за него. Ама ти не си го направил. И не ми се сърди, а погледни от другата гледна точка. Значи не искам утре да гледам по телевизията как ти си казал, че ме мързи, че съм некой мърло едва ли не, че нищо не става от мене. Казах ти, това не го искам. Добре, Той ти ме какво нарече, че едва ли не ме мързи, че искам да си върша работа и да не участвам в циркове. Това искам. И на мен ми се е случило това. И на мен са ми правили забележки. И какво? Приемаш го като характер и кажеш, да бе, той прав, бе, вика, бе, ски, как можах си остава скарата да е по този начин и как можах да не си изчиста тази тъпотия и готово. Какво толкова съм ти казал, аз не мога да разбера. Истината, а от нея понякога боли. И не си мързел? Утре не мога да си намеря работа заради... Ще дойдеш... Не може да си намериш работа друг път. Точно обратното, ще си намериш работа. Знаеш ли защо? Защото ще приемеш фактите такива каквито са и ще кажеш, да бе, той е прав и наистина е прав. Ти не си мързел, просто ти е минало така отгоре, защото той си тръгва, ти си тръгваш и никой нищо не прави. Собственика виновен председател, не искам да кажа. Той не е бил взискателен спрямо от тебе. Рибата мерише от главата, а не от тебе. В случая виновен съм, да. Но тези хора, които са вътре, те не обичат да чистят. Те предпочитат да си дадат от парите на някой друг, да дойде да изчисти, вместо те да изчистят. Те са такива. Много неща в Боянско ханче трябва да се променят. Твоето ново начало трябва да е старото забравено. Името ти носи твоя път. Да покажем старото. Старото. Ханчето. В ханчето. Това, което хората си мечтаят. Това хората, които са го изживяли тук като момент. От едно време. Това трябва да покажем на хората. Просто трябва да върнем една легенда и тази легенда е Боянско ханче. И другото, което е, утре искам да ги стегнеш всичките. Кухнята да бъде перфектно изчистена. Ще купиш сода каустик 5 литра. Ма всичко да лъсне. Добре. Аз ще се взема с салона. Ще сменим тапицерията, ще оправим някои неща, ще направим така, че това Боянско ханче да му върнем стария дух и старите традиции. Окей ли си? Окей. Добре, супер. От утре съм казал на хората, обещах на Манчев, трябва да изчистиме кухнята. Ще им подсигуря всякакви видове препарати. Аз тази мозайка не знам как ще се пребориме. Ако не стане, аз утре не мога да се справя, но следващите дни ще сложа плочки, ще оправя нещата и така. На другия ден всеки се е заел с задачите си, а те изобщо не са малко. Емо, здравей! Здрасти, Иванка. Как си? Добре, благодаря. Какво правиш? Как върви ремонт? Ами, усилено. Сега всичките тия столове трябва да станат с хубав плат, нов. Днес ще се справим ли? Ще се справим, групата е силна. Искам още нещо да ти покажа, което искам да махнем. Този детски парти център, това всичко искам да се махне. Това отгоре също искам да изчезне. Добре. Да го няма. И просто да остане този акцент. Добре дошли в ресторант Боянско ханче. Това е страхотна реклама и това е емблемата на Боянско ханче. Разбирам те, абсолютно си прав. Моят екип работи, всички са на лице. Сега ще видят техния екип дали Вътре работи. дали се справят. Абсолютно. От тебе зависи. Добър ден. Добър ден. О, Вили, здравей. Окей, как се усмихваш, браво. За сега. И вчера бех така и казах си дойда за сега. Браво. Ами много сте добри, бе. Това после един път седмицата, като го поддържаш, никога няма да стигне до тук. И тази скара ще изхвърлиш. Да. След малко ще дойдат 3 души бригада, бояджи, ще промениме цвета. Имате 8 часа. Се справим? Желая ви успех, Вили. Радвам се, че те видях, че така те виждам, надъхан. Браво. Е, това ми кефи, виж. Човека усмихнат, готин. Браво. Браво, е така искам. Че са надъхани са. Но дали ентусиазма им ще стигне да се справят с трупалата се десетилетия мръсотия или ще изчезнат в пластовете й?
8 часа по-късно шеф Манчев идва да провери. Много ми е приятно пак да те видя. Добър ден на мен Здравей. също. Има ли нещо, което да ти прави впечатление в момента? Нямам и табелките. Грешни акценти няма. Айде да влизаме вътре. Страхотно изглежда. На мен лично много ми харесва. И знаеш ли защо ми харесва? На времето си спомням кръчмите, аз съм работил в Гранд Хотел София. Изглеждаше почти по същия начин. Връщаме в онова време. А когато ме връща в онова време, има една носталгия. Виж какво сме направили. Изглежда ми наистина все едно влизам в... 62 година. Това е идеята. Да влезеш в 62 година. С типичните подкривки, с типичната тапицерия за столовете. На времето беше пестеливо време. Цигулки. Цигулка, ВФ, радио, хубави картини от онова време. Изобщо неща, които те връщат в онова време. Семпли неща, но пък за сметка на това интересни. Все едно съм си вкъщи. Да, като корица на списание, идеален дом от 62-а е обстановката. Малко са тези ресторанти в София. Те ги няма. Да. Старите снимки, ела да ти покажа. Тези са точно снимки от онова време. Ресторанта вече има тема. Точно така. Боянско ханче. Нещо ще ми изненадваше в кухнята. Да. Не би го нарекал чистене, направо основен ремонт си направихме. О, много е готино. Що розово, бе? Не точно розово. За първи път ми в розова кухня, На знаеш? кутията беше друг цвета, като се бъде се излезе друг, но... Защо розово? Добре. Нали? Прекалено е нежен фон. За мъж да работи в кухнята. Все нежни души сте се събрали там, нормално. Да, бе, не сте сменили пода. Оказа се, че можело. Браво. Солата каустик прави чудеса. Да. Това не е тази кухня. Преди 3 дена влизах в друга кухня. Престай си, ако не ни мързеш. Тебе не те мързи, аз съм сигурен. Шегувам се. Жулихме Да. добре. И излезе един надпис тук. Печката на бай Тошо. Ама защо в розово е хората? Добре, че не бъдисахме вентилацията жълта. Кажа аз като един розов дядо Коледа. Това е специално за Вили. Ела, Вили. Черпаци, решетки. Тъй като видяхме, че нямате много тигани, ти такива искаш, нали? Точно, да. И искам наистина да се чувстваш добре и да ти е удобно за работа. Можете да предразполагате персонала, да го накарате да омекне. Сега съм направил вчера менюто с него. Ти трябва да го одобриш, разбира се, защото той се притесняваше от това дали ти ще го одобриш. Но мисълта ми е такава, че това, което аз и той сме направили, е това, което смятаме, че ще върви и ще работи. Така че ти ще го слушаш. Ще го видя. Няма промяна без ново меню. Затова сега има още една изненада. След малко ще ви я покажа и нея. Познах, че ще има някаква изненада. Чакаме нещо. Не знаеме какво. Заповядай. Човек. Виж кой ти вода. Голяма изненада. Довел съм Йордан Стоичков, бай Данчо, защото аз го знам също бай Данчо, който е бил 12 години готвач на Тодор Живков. Този човек е готвил точно в онова време това, което ние искаме да върнем. С него сме работили, първо колеги, след това ми е бил подчинен, но сме винаги били приятели. Не очаквах такава изненада. Да ми разкажеш за ханчето. Ти си идвал тук преди 30-40 години. Беше много уютно, много приятно. Идвали сме и вечерно време. Всяка вечер тук идваше някакъв танцов състав. И ставаше много весело. А храната? Храната е била супер. Храната беше хубава, да. Тук имаха едни карначета, които бяха разкошни карначета. Освен това, като традиционните във всички заведения на Балкан Турист, Стек Балкан Турист, Томна кебаб и почти не минаваше чужда група, говоря от западните, Без да на бъде която това. да не се предложи Стомната. стомната, да. Ми добре. Сега искам да поготвим малко. Ние хубаво така сме се облекли. Нашето призвание вътре в кухнята. Ние как сме се облекли, така ще се съблечем. Съблечеме. Байдан Чева да ти представя на готвач главен Вили. Те се познават. Познават. Сега да видим се седат откъде. Какво му носиш? Искам да ти подаря две мои книги, които са типична българска кухня, домашно готвене и надявам се да ти бъдат от полза. Със сигурност. Заповядай, със здраве да ги ползваш, после ще сложа по едно автографче. Какво ще сготвим днес? Искам да кажа нещо от Балкан Турист. И от ханчето. И от ханчето. Аз като говоря за Балкан Турист, значи вие се сещате за ханчето. Салата? Ще направим една овчарска салата, домати, краставици, чушки, шунка, сирене и сурови гъби печурки. За основно да въртнем една стомна кебаб. За десерт ще направим, значи сега е сезона на ябълките, да направим една баница с ябълки. Добре, да почваме. Само да ви кажа нещо, че аз в катакомбите на ханчето открих едно меню от сигурно 70 или 80. Я дай да го видя. Ето го.
Ресторант Боянско ханче. Телешко филе с гъби, свинско филе с гъби. Телешко филе на тюр, свинско филе на тюр. Суфле с гъби. Да направим едно суфле. Ето виж. Разбира се. Едно суфле. Човек, ти това, ако меню го пуснеш, Наистина има резон в това нещо, което казва. Хората да дойдат в Боянско ханче за 4 неща и да знаят, че тук ги правят невероятно. Добре, дай да почваме. Овчарска салата. Овчарска салата. Традиционната овчарска салата от едно време. Ела, Жоро, да гледа, че ти студена кухня правиш салатите. Бай Данчо е дошъл тук на крак. Има какво да научи всеки един от нас. Това е опит. Традиционната овчарска салата от едно време не се слага яйце и кашкавал. Така ли се слагаше? Не се настъргваш така, не настъргано, така на бучки. То малко прилича на гръцката салата. Те гърците от нас са я взели. И това е оригиналната овчарска салата. Точно така, с тая оригинална розичка. Овчарска салата Боянско ханче от Бай Данчо. Това е хубава идея, браво. Предложение номер 1. Оригинална овчарска салата от Бай Данчо. За стомната кебаб ще използваме агнешко месо, малко кромит лук. От този лук... Шалот. По наши крем казват балучка. Аз сега така най-много го обичам. И майма вкъщи на времето, като готвеше сърми, и аз викам, дай така да си хапне. Не, още не. Сега няма да... Ние затова сме такива елегантни, нали? Готини сме погледни. Добре, да кажи ми, искам да те попитам. На времето с кого ги впечатлявахте чужденците най-много? И на времето и сега чужденците най-много ги впечатлявахме с традиционната българска гозба. Гозба, казва народно. Манджичка. Да. Правиме неща, които всички българи ги обичат. Няма човек, който да не обича стомна кебаб. И съм сигурен, че сега, който го гледа, просто ще му пъточат лигите. На мен лично ми потеква. Защо на мен ми потеква, представям си на уважаемите зрители, какво ще стане. Гледай, красота. Представи си, когато това го даваш на клиента. Уникално. И какво говориш и малко хубав хляб да му хрупка в устата, това направо те кара да изядеш. Прияда ми се. Прияда ли си? Прияда ми се. Ти май си гладен. Май да. Предложение номер 2. Стомна кебаб. Едно изкушение за гладни и чужденци от Балкан Турист. За стек Антонета ще използваме свинско бонфиленце. Сега му режем прасковата. Това беше голям хит на времето. И това го запичаме. Цял живот ми е минал по ресторантите, но винаги има човек какво да научи. Това е. Това е стек Антонета. Това е истинския конь. В нашия случай е с праскова, може да се направи с ябълка. Да. Това е класическия стек Антонета. Точно така. Още една класика от Балкан Турист. Сезон 62, която оживява в Боянско ханче. Със сигурност са те питали много хора какво обичал Тодор Живков. Обаче аз ще те попитам какво не е обичал. Какво ти си се пазил да не му готвиш? Значи не обичаше да е дивич. Не обичаше дивич? Дивич не обичаше да се славеше като ловец, май? Абсолютен ловец беше. Не да се слави, а си беше ловец. А не обичаше да го еде. А какво друго не обичаше? Не обичаше много сладки работи. Ама дай нещо соленичко тогава. Сега правим суфле с какво? Най-известното? Суфле с гъби и кашкавал. И сега какво сложихме тук? В този тиган сме направили така наречения бешамел. Да. Запържихме с маслото малко брашното, разредихме го с прясно мляко, като изстина леко, добавяйки жълтъците и предварително задушените в масло гъби. И накрая? Подправката е черен пипер, слагаме белтъка, разбъркваме много добре. 15 минути максимум на 200 градуса трябва да е готово. Лукс от социализма. Суфле с гъби и кашкавал. Само за избрани. Искам да те попитам нещо много важно и сериозно. Готви ли си в розова кухня? Нямам спомен, не. Не, за първи път. И аз за първи път готвя. Винаги има за първи път. Това е много рядко срещано да готвим в розова кухня. Добре, искате ли да променим цвета? Не. Не, нали? Това е твой цвят. Не. Така. Ти си го харесваш. Остава да хареса и менюто. Искам да дам новото меню на Кирил, което сме го направили заедно с Вили. И искам наистина това, което сме написали заедно с него, да го слушаш и от тук нататъка да следваш препоръките на кухнята. Имаме и готово меню. Ресторант Боянско ханче. Само слагаш цените и започваме да работим. Да, благодаря. Добре, да пробваме. Да. Айде. Салатката, стека, вкуса с прасковите уникален. Супер вкусно. Благодаря за което. И двете неща в оригиналното меню го имаше. И стомната кебаб, и суфлето с гъби. Байданчо, много ти благодаря още един път. И аз благодаря. Удоволствието беше изцяло мое. Остава само да се погрижим за удоволствието на гостите. Очаквани и неочаквани. Кой е това, бе? Марко ли е това? Марко! А, не, разкари се от тук, че не мога да ми ядеш ядене. Веднага след рекламите. След много готвене и чистене, една легенда е готова да посрещне своите гости в умерен социалистически разкош.
Добър вечер, заповядайте. Добър вечер. Според мен моите гости ще останат очаровани. Харесва ми. Много по-уютно. Просто перфектно. Топло, приветливо. Доволна съм, че са запазили камината. Харесваше ми. Това е атмосфера. Новото меню ще го приемат с голям апетит. Знаете ли менюто за тази вечер? Вие ще ни запознаете току-що. Аз ще ви запозна. Ма питай ме, правиме класическа овчарска салата. Вили, ела до мене. Искам да си до мене, ти си шефа на кухнята. Меню на вечерта. Класическа овчарска салата. Стек Балкан Турист. Поднесен с печен сос и гарниран с пържени картофки. Пилешка супа, боб чорба и баница с ябълки. Действаме. Вечерта мина страхотно. Салатите са готови и не повече от 3. Клиентите са доволни, ние сме доволни. Казваш на нашите клиенти, че супата е за дегустация по една лъжичка. Вкусно ли? Благодаря на всички, че ни удостоихте с честа. Надявам се да ви харесат храната, която ще предлагаме от тук нататъка. На здраве! Това е. Стек Балкан Турист. Това е класика в жанра от едно време. Така са го давали. Да видим сега дали ще го харесат. Много е вкусно. Уникално крехко месо. Да, много е хубаво. Аз съм съпругата на Кирил, много ми харесва. Операция изнудване е в ход. В главната действаща роля специален агент на Държавна сигурност, агент Марко. Кой е това, бе? Марко ли е това? Марко! Не, разкарай се от тук, че не може да ми ядеш яденето. Не, тук не може. Не може. Не може, ама краставите магарета през 9 баира се надушват. Добър вечер на всички. Много се радвам да ви видя в това невероятно място. Голяма чест за мен е това. Заедно с целия екип, който бяхме тук, направихме така нещата, вие да се чувствате добре, да се върнете в това време. Със сигурност много от хората са идвали и преди това, но мисля, че успяхме по някакъв начин да направим нещата по-добри и по-добри. Дамата нещо за мен да кажем. След тази вкусна храна каним всички гости, заедно с шеф Манчев, в градината на Боянско ханче да наблюдаваме танца Местинария. Да си призная честно, все едно излизам от машината на времето. Но не беше лошо. Доволен съм от това, което постигнахме. Розова кухня, магаре в кухнята, кошмари страшни, направо не